Здравейте, скъпи мои! Надявам се, че сте много добре и сте много усмихнати и много щастливи. Времето продължава да е хубаво и затова трябва да се усмихваме, за да го караме да продължи да остане хубаво и да не ни се разсърди и да не се развали дъжд или, не дай си Боже, сняг. Честита Баба Марта и честит 3 март в едно. Много съжалявам, много съм лейм и не успях да пусна публикации никъде, за да си честитим тези чудесни празници. Тези от вас, които са гледали сторитата ми в Instagram, знаят защо нямах време. Трябваше за малко повече от 48 часа да излетя до Белград, да се върна обратно. Много скоро ще разберете за какво става въпрос. Снимах ви влог от цялото изживяване. Надявам се, че ще успея да го пусна следващата събота, но не мога да ви обещая, защото имам 21 гигабайта видео от тези малко повече от 2 дни, които снимах и не знам колко време ще ми отнеме да ги обработя. В това видео, както сте видели вече от заглавието, ще правим нещо супер интересно. На мен ми е много интересно какво ще се случи. Никога не съм пробвала да се гримирам с лявата ръка. По принцип дясната ръка ми е доминантна. Винаги ми се е искало да мога да гримирам с двете ръце едновременно, когато работя на клиенти, защото мога да правя примерно двете очи едновременно и лицето и да стане грима за половината време, от което се случва в момента, което ще е супер готино. Абонирайте се за канала ми, ако все още не сте, и кликнете на звънчето, за да получавате нотификации всеки път, когато кача ново видео. Надявам се, че искате да ги гледате. Ако е така, кликнете на звънченцето. И освен това, последвайте ме в Facebook и в Instagram. Всички линкове са отдолу в описанието, защото за 8 март ще правя giveaways. Пожелавам ви, това по повод празниците, супер много усмивки, да сте много позитивни и около вас да има страшно много позитивни хора, които винаги да ви карат да се усмихвате и винаги да ви правят щастливи и така цял живот. Или поне колкото се може повече от ежедневието ви да е заето с усмивки и хубави моменти, а не с тъга и ядосване и нерви и всякакви такива неща. Пожелавам го на всяка една и всеки един от вас, които ме гледат. И сега нека да продължаваме с видеото и да тестваме дали лявата ми ръка има талант колкото дясната в гримирането. О, трябва да го правя с лявата ръка това. Окей. Какво ли да направим сега? Имам една нова палитра, която така или иначе искам да пробвам. Така че ще използваме нея. Ох, не мога да свикна дори, че трябва с лявата ръка да ги върша тия неща. Усещането е мега странно. Между другото, единият ми нокът е мега обелен. Много ви се извинявам за това. Просто съм ви обещала, че ще пускам видеа по график всяка събота и ако искам това видео да стане готово до събота, нямам време да си лакирам цялата ръка наново заради един нокът. Нямам и време да го чакам да изсъхне. Гаден нокът. Не знам защо само той е счупен. Цялата ми друга ръка изглежда прекрасно, само този нокът. Сега, какво правя? Аз забравих. Сега като държа с лявата ръка и забравих как се гримира. Забравих кое къде се слага и какво се прави. Това е мега неудобно. Оле. Да кажем, че това изглежда добре. Вау! Сянката е доста готина. Ще трябва да си говорим по време на тия забързани кадри, за да не ви е скучно. Дайте да направим същото и от другата страна. Имам чувство, че ръката вече ми умаля, което е безумно. Ама тя не е свикнала на такъв труд. Охо, мислиш си, че това е трудната част? Чакай, докато трябва да обработиш 2 часа и половина видео да станат 15 минути. До тук не сме използвали тъмни цветове. Ще видим какво ще се случи, когато започнем да слагаме тъмните цветове. Сега ще сложа малко златисто. Оле, как да я обърна тази четка? Чудя се дали да не почна някакви вицове да ви разказвам. Окей, so far so good. Мисля, че това видео много добре ще илюстрира това, което се опитвам да обясня винаги на девойките, които ми казват, че
не могат да си слагат точна линия. Да правиш сенки е много по-лесно, особено ако използваш хубави сенки, които се преливат добре, отколкото да си направиш очна линия. Това око е по-гадно, защото трябва да си извъртиш ръката по много странен начин. Не е много удобно. Господин фотоапарат прегря и спря. Не знам как може да прегрее, след като работи от 15 минути буквално. Продължаваме оттам, откъдето спряхме, с нанасянето на този по-тъмен цвят във външните части на окото и в свивката. Опитвам се да го държа максимално кратко. Преливката не ми е много добра, но ще се опитаме да я оправим. Връщам се обратно на по-светлия цвят и ще се опитам да прелея хубаво. Няма как да стане по-късо това видео, за съжаление. Нека да вземем една по-малка четка и да направим същото и отдолу под окото. Ох, страх ме, че ще си пръкна в окото. Първо ще нанеса по-светлия цвят. След това ще нанесем и по-тъмния. Ох, как си бъркам в окото. Ох. Не е лесно. Ще продължа с по-малката четка и ще нанеса от тъмния цвят, за да стане още по-наситен само тук в края на окото. Сега като го гледам, изглежда се едно, че ми е много лесно, обаче изобщо не ми беше. Ох, как го боцнах там, където не исках. Какви сладки звуци издавам? Това се случва дори като правя нещата с дясната ръка. Те и двете са ти леви, не се прави. Напрегнато ми е. Трябва да се подпра някакси. Как да го... Как да го направя? Не знам как да я хвана, така че да ми е удобно. Окей. Борбата с очната линия винаги е безмилостно жестока. Вау, това беше много добро. Не го разваляй, Боряна! Прегнато ми е. Всичко е наред. Много е объркано с гледането в огледалото и с тези неща. Подяволите. Окей. Не трепери. Виждате ли как ми трепери ръката? Ще умра. Жива си още, жива си. Окей. Няма да я пипам повече, защото няма да стане по-добре. И сега, разбира се, ще се опитам да си направя и издължената част. Окей. А сега някакси трябва да... Нека пробваме така. Не, няма да стане така, не виждам. Не. Окей. Това сега, като гледам къде го правя, е на толкова грешно място. Така достатъчно добре ли ви изглежда? Не, Боби, не. Ще стане. Някой ден. Като го изтрием 5 пъти и го направим наново. Аз мисля, че така е добре. По-добре от това няма да стане. Сега с тази ръка на това око нямам представа как ще стане номера. То ще да лезе да се окаже по-лесно сега от тази страна. Някак си успях удобно да хвана очната линия. Между другото не дишам. В нито един момент, в който очната линия докосва клепача ми, не дишам. My head's underwater, but I'm breathing fine. Сега трябва да направя по-дебело на това око, защото на другата стана дебела. God damn it! Cause you're crazy and I'm out of my mind.
стана по-дебело от на другото око. Добре. Такъв е живота. Да се опитаме да направим издължената част. Там, където е издължената част на другото око. Добре, че можеш да правиш очна линия, че ако трябваше да разчитаме на пеене в този живот, не знам какво щеше да стане от нас. Знаете ли какво? Така ми изглежда почти прилично. Повече няма да ги пипам. Лицето си мисля, че няма да е толкова трудно. Чистя си очната линия от миглите. Лицето си мисля, че няма да е толкова трудно, колкото може би устните и веждите. Но сега ще видим. Защото първо трябва да си сложим спирала. Това не е толкова гадно, колкото си го представях. Просто много бавно се случва, просто защото с другата ръка вече има навик. А тази не е свикнала. За пореден път забравих да натисна копчето, с което снима фотоапарата, за да започна да снимам. Но както можете да си представите, фондиотена не е кой знае каква философия. Четката върши повечето от работата. Стига да я мърдате просто по лицето си, се прелива продукта, така че това не е кой знае колко трудна част от цялата работа с лявата ръка. Сега да видим коректора. Окей. Пудра. Честно казано, мисля, че започнах да свиквам с това да държа с другата ръка четките. Почваме с веждите. До момента най-трудното нещо беше очната линия, просто защото тя така или иначе е трудна. Дори с дясната ръка. Сега тук отгоре има една пъпка, която прави червено, а аз не искам да е червено там, защото нямам вежда там. Затова мъничко ще я туширам. Нямам представа защо, обаче в началото на лявата вежда имам постоянно по една пъпка. Ох, на това око. И на това око, и на другото око. Ма ще започна да си правя веждите с лявата ръка, бе. Те стават по-добре, отколкото с дясна. Айде, не дей. И аз си ги прави с дясната. Ще бронзираме сега малко. А сега от тая страна как? Много ми беше напрегнато през цялото време и затова на някои моменти почти не говоря. И затова се налага в момента да ви правя voice-over, с който да ви забавлявам през забързаните моменти, за да не умрете от скука. И отиваме на хайлайтера. Между другото, знам, че свичера по никакъв начин не ми отива на грима, но не вярвах, че ще се получи нещо, с което ще мога да изляза до вечера. И мислих, че ще се трия и ще се къпя. Сега, може би няма да се трия и да се къпя, защото всъщност изглежда доста прилично и аз съм изключително учудена. Тъй като червено носи често, хайде да сложим едно кафяво, да видим как ще седи. Не мисля, че някога съм се виждала с кафяво червило, така че ето. Сега ще пробваме. Още малко остана. Ако сте издържали до тази част на видеото, обичам ви. Напишете ми отдолу, че много обичате еднорози. Мисля, че от това по-добре няма да стане. Така изглежда в крайна сметка нашия грим. Очната ни линия е... Ох, бе, крива е различно на двете очи, няма какво да си говорим. И червилото е малко вълнообразно по устните. Уморих се. Единственото,
Лошо в цялата работа е, че ако този грим по принцип би ми отнел примерно половин час, в момента ми отне 3 часа, за да стигна до този вариант. Може би по-малко всъщност, не съм сигурна колко е материала, хайде 2, нека да не са 3, но 2 часа със сигурност отне цялото това нещо. Надявам се, че ви е било интересно. Ако ви е харесало това видео, цъкнете му едно палче нагоре, последвайте ме във Facebook, в Twitter, в Instagram. Ако искате да виждате и други подобни и съвсем различни видеа, не забравяйте да натиснете звънчето, за да получавате нотификации винаги, когато пускам ново видео. Както ви обещах, ще се опитам да видите влога другата седмица. Стискайте палци да мога да го обработя, ако не, по-другата. Напишете ми отдолу в коментарите, ето сега се сетих, напишете ми отдолу в коментарите, ако сте виждали някакви трикове за мигли, които може би искате да пробвам в следващият клип Боби тества, който не знам кога ще е, смисъл ще е другия месец по някое време, когато се случи. Надявам се, че това ви е било интересно. Целувам ви, прегръщам ви, последвайте ме в социалните мрежи, разгледайте сайта ми bobby'smakeup.com за повече интересни неща и не забравяйте, че сте по-красиви отколкото мислите, по-талантливи отколкото предполагате и по-обичани отколкото можете да си представите. Това беше от мен. Чао, чао!